Така, я да видим тук. Това го направи. Така. Донайте лева на дженда. Добре, тут... Ти какво искаш от тази дженда? Очевидно аз си това. Добре, Денка, смисъл аз по принцип не правя такива рисунки, Абе, какво те правиш сега? Сега няма да се тук сега... Ох, майко, лесно трябва да рисувам това. Добре, дай ми минутка. Ей, виж какво, трябваше да намеря някакъв начин да го направя PG, т.е. нормално, цензурирано, ти си виновен. Шибан перверзник такъв. Добре, годено за сега, сега. Какво друго беше казал за Джен? Да, му си пускаш главата в стената, просъмши. Разбира се, маняка, когато става въпрос за мен, само ма псува. Добре, ще измислим нещо. Добре, до тук за сега е добре. Какво друго искаше този? Мален си го представям. Тя да видим джедата. Мой winning техник. Това сега или ще спи спокойно. Обаче не е прихванал шинанигансъне. Окей, let me see. Окей. Моля, мисля, че за сега е готов. Така, за кой друг? Какво си мислиш? Значи, виждам два варианта за Сашо. Да. Двата варианта са едно и също нещо, но различни изображения. Така си го представям. Добре, поне за Сашо имаме някакъв референс. Този път поне няма да ми е толкова трудно. Пусти, бе. Ще ви гледам за сега. Според мен, на мен ми прилича на Сашо това. Не знам за тебе, но това 100% на Сашо беше, има същия нос, същите дрехи, направи го чан както искаше, затова надявам се си доволен. Тъй, какво друго беше казал? Той искаш да кажеш, че има и Хенри тако. О, не ми кажи, че Хелена ще ходи да са хората, това не е Хелена. Gang, don't you dare ruin this. Don't you do it. Don't do it. Добре, няма. Веднъж да ми дойде добра идея ти да решиш да я махаш. Пах ти тапака си. Окей, поискаш тук. Община. Зависимост от това най-вероятно по някаква причина виждам как Джони е бе.
Whatever you say, buddy. Whatever you say, buddy. Не, дори аз не мога да ти кажа какво е това. Леле, майко мила. Каквото поддържа фендъмът живо, братле, каквото поддържа фендъмът живо, братле. Те, нека продължим с... Хенри се няма на представа какво е това човек. Някой през причина си мисля, че ще направиш геоджида. Това просто продължава да става все по-лок и по-лок. Денка, какви ги вършиш? Ето ти гейския Хенри. Да. Тази адженда става много добра за сега. Нека видим дали ще има нещо, което да може да я спасе. Марто. Кой ли може да прави Марто, освен на... Гласът пробва нещо да направи, обясня. И майка ще някакво... You wanna talk about the Lord and Savior Jesus Christ? Не мога да повярвам. Тази адженда ще бъде спасена! Не му повярвам, Денка, ти ни даде бейст идея. Само за да оправя останалото. Чай, ти какво си пък тук? Ето, имаш нощ, имаш себе си, имаш Мален, имаш Сашо, имаш мене, психопат, имаш този Кейтар, имаш това, имаш Сигмо Мартин и определено нищо друго. Ето тя нощ 11 аджендата. Това отне доста време. Чай да сейвнем. Така... Уоу! Чакай малко. Добре му. Добре. Ще я тестирам. Какво?